Коледа отдавна мина, но ние ще върнем коледния дух с включване на репортерката Яна Николова в сутрешния блок на Нова. Яна? Колегите ми казват, Симеоново е мястото, където е Яна. Честито Рождество Христово. Включваме я. Какво искаш? Слушам те. Яна май не е много щастлива от коледната тема, Суек. Честито Рождество Христово. Включваме я. Какво искаш? Слушам те. А, просто коледният дух е изкоренен от някои хора. Да, ясно, че почваме. Давай, ние сме. Ох, добре, че поне Виктор запаси празничия тон. Честит празник. Чухме, че се подготвяте право, за включването. Добре. То вече е в ефир. Добре, хайде. Яна е готова след 3, 2, само да се прави шала. Какво става с връзките на Нова Василев? Какво става? Е, как е, Берачков? Просто около Коледа не само хората, ами и връзките работят наполовина. Празните. Дени, да ви не чуваш, ние ви чуваме и ви виждаме, но вие не знаете. Нямам документ, нямам... Не ви чувам. И без да ни чуваш, говори. Здравейте, здравейте, както се казва... Както се казва, оправете си мрежата. Ако вие не можете, викнете Гриш. Или аз съм да ви оправя мрежата, или вие сами си оправяте мрежата. След толкова провалени връзки, само в Белете едно се намери смела жена, която да се възпротиви на мрежовата система. Много се радвам, че се виждаме. Защото напоследък голяма част от общуването между хората минава през телефоните и приложенията за безплатна комуникация. Сякаш да кажеш на някой, че те липсва, извинявайте. Скриши. Е, сега не е толкова страшно. Моля ти се, не плачи. Сякаш да кажеш на някой, че те липсва, извинявайте. Скриши. Много са чувствителни днешните бъдещи, Берачко. Една грешка и трябва да ги крият с картинки. Е. Що го сгреших се? Еми, сега, на всеки се случва да сбърка, но в предаване нищо да не се случва 20 секунди. Е, това го няма и в кабеларките, брач. А, има го, Рачков, има го. Милен Георгиев е пожарникар в Беленската противопожарна служба. Ох, чакай, с друго изражение трябва да съм. Ай, дай да го видим това изражение. Милен Георгиев е пожарникар в Беленската противопожарна служба. Вече знам, Рачко. В Делта ТВ са по-добри актьори от Лео Ди Каприо. Милен Георгиев е пожарникар в Беленската противопожарна служба. Ох, чакай, с друго изражение трябва да съм. Милен Георгиев е пожарникар в Беленската противопожарна служба. Давай! Вече ми е кристално ясно, Зоек. В българските телевизии най-важни са изражението и добрите връзки. Мрежата? Да, се оправи. Вчера, малко след 6 часа вечерта, Байтончо от Крушовица е спечелил от лотарията спортен автомобил Мезонет в центъра на София и 3 милиона лева. Да, чак, трябва ще ми казвам друго изражение. Нищо, Мезонет, нищо. Той така си е добре. Той е много тъжно човек да спечели от лотарията. И така е. Изпадна в депресия. Така наречената лото депресия. Ти не виж колко хората са в лото депресия. Нищо.